wave. Usni se po volni temak rezultata. Здравейте, богини! Вярвате ли в дълготрайността на щастливите семейни отношения? Мислите ли, че проблемите с децата особено могат да се решат по един нетрадиционен начин? И колко роли ви се налага да играете всеки ден? Това са много различни въпроси, но те ще намерят своя голям и надявам се интересен общ отговор в предаването днес. Аз съм Жанета Станкова. А вие усилете звука на компютрите и смартфоните, защото започва Богини на високи токчета, едно предаване на интернет телевизия Zara TV. Не знае, скъпи момичета, какво е вашето отношение към живота, но моето е, че той трябва да бъде интересен, вълнуващ, по възможност забавен, може би задъхан, неподвластен на времето, по възможност с красиви декори и костюми, с прожектори и много аплодисменти. Вероятно, точно такъв е живота на актьорите и може би на квадрат, такъв е живота на актьорските семейства. И така посрещам в студиото на Богиня на високи токчета семейството актьори от драматичен театър Стара Загора и обичаните не само в Стара Загора актьори Елена Залова и Христофор Нетков. Здравейте! Здравей, Жени! И честит празник Константин и Елена и честит имен ден! Елена, благодаря. Това е за тебе! Много благодаря. И ти пожелавам в професионален план след номинацията на Аскер, която имаше преди години, една награда Аскер за теб. И все така усмихната, чаровна и много харизматична и привлекателна жена да бъдеш и неустоима актриса на сцената. Благодаря. Започнах с това, че живота на актьорите може би интересен, забавен, задъхан. Такъв ли е вашия живот по принцип? Трябва ти да казваш кой, защото и двамата може много да говорим. Няма да казвам, аз няма да ви режисирам. Добре, айде, ще започна аз. Моят живот е театър. Живея в два паралелни свята. Единият е театралният и всичко свързано с театъра. Това са много неща. И опера, и студия, и снимки. И другия живот е реалният живот. Щупения екран, бойлера и така нататък. Неща, които, сметките, които трябва да платиш. И като казваш на квадрат, даже на куп вече нашето семейство е театрално, заедно с Ана Мария, която скоро, много скоро ще се дипломира и ще поеме по професионалния път. Много сцена, много постановки, дори и вкъщи. Спретвате ли си някакви такива? Ами честно казано, не. Вкъщи сме на тема анализ. Анализ, който Мария, като беше малка, вече и беше дошъл до тук. Смисъл, след репетиции, след представления, дълго адреналина държи впечатленията и много обсъждаме, спорим понякога, подкрепяме се, помагаме си, турмозим се така за проблеми, които не са ни подвластни, а не си искат да се решат. С единствената цел да станат нещата все по-добре, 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 по-добре. А Фори, ти си изиграл над 80 роли в театър, киното? Може би са повече, много повече. Примерно само в Секс на наркотици са 10 персонажа. Добре. Ти си ги бръш от да. Ми, те са. Така е, да. Така е, да. А Елена, за теб нямаш информация колко роли си изиграла? Не съм бръгала. Да.
Но извън театъра, какви други роли ви се налага да играете? Налага ли ви се въобще да играете други роли? Ами, ние, може би, за разлика от други хора, които имат вкус към това, извън театъра не играем роли. Освен това, както много сме си говорили, всички упражнения, етюди, актьорски техники са насочени в и системи, са насочени в една посока, как да бъдеш естествен на сцената. Но от името на някой друг герой, разбира се, което ми е лесно. Добре, всъщност аз ви поканих тук в това студио не да си говорим, да водим общ разговор за театъра, семейството и сцената, а всъщност да поговорим за една ваша мисия. И каква е тя? Мисията да помагате на младите хора, може би да намират по-добре себе си, да развиват себе си чрез театър. Фори е ръководител от 18 години вече на театрална младежка студия Сцена 99. А Елена, ти си ръководител също на младежка, но малко по-младежка. Между младежка и детска студия Фантазио. Как решихте да започнете да правите това и защо? Ми, Елена, да кажа първо. Аз, може би... Айде, аз започнах. Аз преди много години имах един... Преди 99-та година, тези това се нарича Сцена 99. Преди години имах един неуспешен опит, значи някъде около 96-та. Една студия започна, но не можа да се получи съвсем. И след това вече ни приюти Дора Илиева в читалище Родина и започнах така. Втория опит, 99-та година, беше март-април. И много бързо така напреднаха нещата и от април, юни месец вече имахме продукция, направихме продукция от етюди. И от тази първа студия вече има, скоро може би децата им ще идват при мен. Има актьори, които излязоха, Боби, който отдавна вече работи в Варненският театър, много добър, чудесен актьор се изгради. Така от студията има доста хора, които тръгнаха по театралния път, но не това беше целта. Целта ми беше да имаме един такова едно островче на хора, които да са с близки интереси, които да създадат приятелства, които така място, където ако кажеш едно стихотворение, няма да се присмеят. Ако споделиш нещо, ще ти протегнат ръка и ще ти помогнат. И както често сме си говорили в студията и съм се опитал, нали, има се правила в студията, които трябва да се спазват. Студията е едно, нашата студия е едно голямо италианско семейство. Вече може би от 250-300 човека, които са минали през тази студия за 18 години. Имаме си един традиционен купон, сбирка между Коледа и Нова година, който се обявява в социалните мрежи и от всички краища на света пристигат хора. Даже сега се вълнал като... Да, как няма. Добре, а младите хора преди 18 години, когато започна да правиш тази студия, по-различни ли бяха от тези, които сега влизат в нея? Малко по-различни. Или доста по-различни. Всяка студия по принцип е различна, защото това е като една смес от различни билки, различни хора. Да, един организъм от различни части. Даже тези, които са останали от предишната година, се смесват с новите. И трябва да се напасват, да се разберат. Всяка студия си има своите издънки, нали, такива златни мигове, мигове на проблеми, които са преодоляли заедно, приключения, които са имали по време на представление или по време на турне или по време на фестивал. Всички тези неща така се пазят в историята, разказват се. Нещото, с което сега студията така категорично е по-различно и което за жалост все по-трудно се преборваме с него е егоизма. Тоест да поставиш личните си интереси и така своите нещата, които
са важни за тебе над общите, над общото дело. Това е като характеристика на младите на поколението, хора. Поколението, да. Аз трябва да ходя на рожден ден на една приятелка и няма да дойда на репетиция. Или ще трябва да отида до Пловдив да си купя обувки и не мога да дойда на репетиция. Това в миналото беше просто, го нямаше това нещо. И това е отражение, трудно се преборвам, опитвам се да изведа в принцип, нали, че това е отбор и даже един човек да го няма, това е пречка вече за всички, за всички други. И това е едно от нещата и още много от нещата, които се опитваме така да правим в студията, са подготовка за големия живот. Тая отговорност да работят в екип, да са готови да помогнат на приятели си, да очакват помощ и да предлагат помощ. И така, куп-куп други неща. Поне, ако мога да те успокоя, поколението, което идва след тях, и още по. В нашата студия има поголовно отказване, отходене на рождени дни и от всякакви други ангажименти, за да дойдат на репетиция. Мисля, че след 3-4 години такива проблеми няма да има. Може би, може би. А театърът може ли да бъде терапия? Абсолютно. И каква, особено за младите хора, които, които са в толкова, това е толкова критична, опасна и красива, разбира се, възраст, но тя си има на своите рискове огромни. Абсолютно е терапия. В смисъл, театъра, аз това казвам, той ти учи на, първо ти учи на лишения. Защото ти трябва да се решиш от някои неща, както казахме, нали се, няма да отиш на рожден ден. Има генерална репетиция, няма как. Има представление. Ето сега от тук отиваме. Целият екип зависи от теб. Отиваме на една репетиция и оттам вечерта има представление. Да, и знаеш, събота, неделя няма. Звезди в косите, сълзи в очите. Да. Актьора няма право да се разболява. Идват, децата идват с 39 градуса температура на репетиция, защото тази репетиция и целият екип зависи само от теб. Начинът, по който, например, аз системата, която съм си изградил в тези години, това е едно невероятно така познание на себе си. Тоест, аз се опитвам да погледнат вътре в себе си, да извадят в себе си емоции и желанието да бъдеш различен, да комбинираш определените емоции в точно определения момент, да се преборваш с притесненията си, комплексите си, страховете си, да се научиш така да мислиш, да провокираш въображение, фантазия в спектакъла и най-вече да издържиш на напрежението пред този звяр, публиката, което е така сериозно, сериозно преодоляване и сериозно преборване с себе си. И победа. И това е победа на всяка вечер, всяко представление. Mm-hmm. Публиката е различна и всяка вечер ти трябва да се пребориш максимално добре. С мен едно от най-големите предизвикателства в тази работа, която правите и двамата с младите хора, е да намериш общ език с тези хора. Защото те говорят различен от нашия език. Не мисля така. Не мислиш? Не. Не мисля така. Ми, по принцип аз смятам, че много говорим, а аз. Ние сме, да. Добре. Ние сме актьори и трябва да можем да намираме, така да бъдем много гъвкави, да, в това. Да, разбира се, представи си ножицата, нали, която се отваря между годините, при мен е около 40 години. Това е една сериозна ножица, но аз се опитвам да им бъда хем приятел, хем, нали, авторитетен ръководител. Къде с добро, къде с повишаване на тон, къде с ирония, къде с сарказъм, нещата да, така, да се балансират. Да бъдат така спокойни, че могат да споделят и най-лични проблеми с мен и че това ще остане при мен, при нас в студията, точно в семейството. Няма да излезе навън. И съм сигурен, че по този начин ние си имаме доверие. И така нямам проблеми с комуникацията с тях. Да, скоро някой говореше в началото на сезона колко са различни тези, които сега са дошли в студията на Фори и тези, които вече са били и са минали през казармата. Да. И знаят от това, да, как се работи.
Пазарлото всъщност е много хубаво нещо, дисциплиниращо, така че... Ами дисциплиниращо е. Ако се успиш за репетиция или за представление, не само аз ще те нахокам, но ще срещнеш и погледите на другите, нали, които... Да, или ако ти се скатаваш, докато другите работят. Да. А това голямо 250 членно италианско талантливо семейство, как живее в момента? Разкажете малко повече, по какъв начин стават връзките между тези хора, освен на тази традиционна и вълнуваща среща по Коледа? Всякак стават. Те се търсят, помагат си. Аз съм бил свидетел, нали, на какви ли не така взаимопомощи и работи. Включително в един момент един от юнаците нещо беше закъсал с една негова приятелка и след това в последствие разбрах аз, че половината студия се е втурнала да кой откъде, как, нали, да помага, да се търсят начин да се излезе от тая ситуация. Да, така се и запознава, доколкото знам. Аз съм от студията на Фори. Да. И това вече... Това е визитна нещо. Картичка, да. И пред другите студии, другите театрални, това е визитна картичка и пред преподаватели. За студията се знае в цяла България, нали? Студията на Фори от Стара Загора. И освен комуникациите, нали, които са, ето Мирена Керезова с Никея, които са от студията, направиха тази страница Love Theater. Друга група има една в Англия, която и от по-стари, и от по-нови, като започнем Ники, Морика, и кой още там, и сега нови отидоха там, и Вайло, Здравко, Мария Чортова. Една група в Англия. Има един Христо, който обикаля света от време, се появява с гръм и трясък тук. И все пак интернет пространството, нали, така дава тая възможност за комуникация. Има група в Фейсбук, нали, където всеки може да сподели, да каже, и където се обявяват, нали, такива срещи. А и те помежду си в София, да кажем, има голяма група. Тук Стара Загора, които са се завърнали, останали вече с деца, с така, или работят в театър, или в някакви други сфери. И общо взето те поколенията най-вече се търсят и различните издания на студиите, но когато се съберат вече всички, тогава се запознават старите с новите, но така най-новите гледат като някакви идоли, които са, за които са се носили легенди. Така. Добре, ако трябва да кажем на родителите, защо трябва да насочат, защо трябва да говорят на децата си за това да бъдат част от вашите театрални формации? Какво трябва да им кажат? Защо? Аз не мисля, че някое дете е било мотивирано по някакъв начин от родителите си, а може би в началото и след това, ако не изпитваш някакво желание, то няма как да се породи. Така си мисля. При мен принципът е, идваш, гледаш, опитваш и ако усетиш, че това е твоето място, оставаш. Да. Оставаш. Аз винаги съм казал, че това е принципа на центрофугата. Значи или се вписваш, влизаш в ядрото, или под операционната изхвърчаш. Не само ти самия. Ти трябва да направиш усилие да се приобщиш към групата. Но заедно с това и групата трябва да те така, да направиш така, че трябва да те хареса, да те приеме. Но пък това, което в моето поколение аз от години забелязвам, те са изключително толерантни. Много са толерантни. Искам да кажа, че ние не сме били такива. Нашето поколение не е било такива. Ние сме били доста по-критични, доста по-безкомпромисни. Те са много толерантни към някой нов, към грешките. Към различните. Към различните са много толерантни. Това е нещо много, много добро. Като ви слушам и си мисля, че вие налагате театъра като едно модерно занимание за младите хора, точно така, както в момента са и социалните мрежи, може би клубовете, така ли е? Ами, защо да е модерно, Жани? Това е, по мое време също беше така, когато бях ученик.
Аз живеех с театъра и с състава, и с фестивалите, на които ходехме, и обученията, и премиерите, в Пионерския дом, пък след това в Дома на културата. Винаги е било модерно. Винаги е било модерно, винаги е било желание, защото това е една група от различни хора. И винаги с огромно удоволствие, както и сега чувам, нали, с огромно удоволствие идват на репетиции. Това осмисля в една огромна степен, даже бе така, нали, 80-70% осмисля времето им в този период. Така, да, аз живея за сряда, петък и неделя. Да дойдат репетиции. Да дойдат, да дойдат репетициите сряда, петък и неделя. Чакам като мине репетицията да дойде другата. Да се види, да сподели. Той не е само за да работи, да се види, да сподели, да се по някакъв начин изяви, защото там ще разберат, там ще оценят. Те са и съмишленици, не само приятели. Да. А кое е най-голямото признание, което сте чували за вашата работа с тези прекрасни млади хора? Или които сте получавали? Ами, аз съм получавал такива признания, като... Нека Фори да говори, аз нямам много... Получавал съм такива признания. Добре. Фори, аз съм ти чувствал тебе като, и като баща, и като майка. Истина, сериозно. Да, може би това е едно от най-сериозните представи, така, признания. Защо? Защото винаги знаеш, че винаги може да се опре... Аз съм им казал така. Винаги по всяко време, ако имате някакъв проблем, зор, обаждайте се, каквото мога да ще направя за вас. Няма значение от това какво е, дали е лично, дали е театрално, дали е... така, винаги може да разчитате така, на мен, на съвет, да поговорим, да ти слушам, да... и така нататък. Колко ще звъни телефона, за да се Не, не се е случило такива, но все пак някой ми е писал за нещо, за това да го насоча, да му помогна с някакви контакти мои, евентуално. Mm-hmm. Ето сега, да кажем, студията ще бъде съучастник в това събитие, което се гласи първия студентски международен театрален фестивал на името на Дани Черпански в Стара Загора. Тъй като го организират част от студията, той беше част от студията, Милия. Студията сегашната ще бъде така абсолютно съучастник в организацията на този студентски фестивал. Момче, който загина. Да, да. Те направиха нещо много хубаво. Решиха да действат. Те имаха нужда нещо да направят след това, което се случи, и избраха нещо много, нещо много добро и позитивно. И шапка им свалям за това. Да, и това наистина е оценката към още от като идея, значи от 814 проекта, 8, които са одобрени на ЮНЕСКО, и единственият е, който е европейски, е българският този проект за финансиране, което е сериозно признание за, така, за и стойността на идеята. И другото, което те настояваха, разбира се, организаторите на това, Мирена, Никея и разбира се, други техни приятели, които са вече от София, но Мирена и Никея, казвам, понеже те бяха част от студията, да, заедно с Дани, това нещо се случи в Стара Загора. Чудесно. Младите хора май не ви позволява да устарявате, като ви гледам. Комплимент не правиш ли? Ми не знам. Не знам. Аз най-вече се притеснявам, пак така съм, от тая ножица вече и от силите, които не са такива, каквито са били преди 10, 15, 20 години. Но истината е, че дух. Когато можем и докато се чувстваме така честно, че имаме какво да дадем, ще продължаваме. В момента, в който усетя, че защото имало и такива моменти, че по някакъв начин студията да се превърне в някакъв Франкенщайн, да започнат да се променят правилата или да не се спазват правилата на играта, веднъж студията я разтурих за няколко месеца.
прекъсна своя живот, защото се случиха едни много неприятни, нелицеприятни така, конфликти вътре. Аз казах, тогава няма да има студия. Не може без съмишленици, без да можем да си гледаме така спокойно в очите. Не може да има такова нещо. Аз съм го забравила това. Помня и винаги предупреждавам, че това може да се случи. Но пък на се наложи преди години една операция и трябваше да студията да не прекъсва каквото и да се случва. И три месеца го замествах. След това го посрещнахме с една продукция, за да му покажем какво сме правили. И той на третия месец или четвъртия след операцията се върна в студията. Ами няма да. Как да не оздравееш, когато имаш такава мисия. Да, нямаше как да. Да. Отделно, когато бяха тия неща, студията бяха първите, които се втурнаха да дават кръв. И... Да. А какво правите в момента, какво работите в двете студии, в Сцена 99 и в Фантазия? Ами, ние направихме едно учебно представление за края на така театралния ни сезон. То не е амбициозно. Примерно би могло... Много е хубаво, Даш. Би могло, ако да се поработи и да заприлича на едно доста сериозно представление, защото има, как да кажа, доста работещо зърнце, нали, в себе си. Но моята така генерална цел с това представление беше да изградя екип, защото за първа година тези деца са заедно и хубаво да има ядро екип и това нещо се случи и аз съм много щастлива от това. Евентуално на есен ние бихме могли да така да го направим като един доста по-сериозен спектакъл и се опитахме да това представление се нарича как да станеш популярен в училище, да работим върху теми, които ги вълнуват децата, които мен лично са ме вълнували, когато съм била на тяхната възраст. Опитала съм се да си обясня защо се събуждам и не съм в настроение, а изведнъж се случва нещо, изпадам в еуфория, защо си блъскам краката, след като вчера разстоянието между мен и масата беше различно. Нали, ти порастваш с няколко сантиметра, докато спи. Някакви такива неща се случват с теб непрекъснато, приятелствата, предателствата на тази възраст, някакви хора, които са сметнали себе си за много страхотни в училище, се опитват да се наложат разместване на стойности. Такива неща, които знаете, особено на тази възраст, когато още се опитваш да откриеш себе си. И така, мисля, че имахме какво да кажем. Премиерата ни, надявам се, да е минала много добре. Още нямаме снимков материал от нея. Да. Отзиви имаме, така добри са. А сега готвим едно участие в концерта на вокална студия Усмивки. Ще участваме там с Петя Тюда. Концертът е на тема Приятелство. Прекрасна на 26-ти, тема, да. Да, на 26-ти в Драматичен след театър. След няколко дни. Да, след няколко дни. Добре, така да поканим и старозагорци на този концерт, за да видят хем Усмивки, хем Фантазио. Говори ви по какво работите върху? Ами, основният център сега е. Играем представлението, което направихме. Гняв по Стивън Кинг. Много сериозно предизвикателство. Даже в определени аспекти скандален спектакъл, може да се каже. Много актуален, разбира се, за какво поражда агресията и насилието. Преди години исках да, така мислех да го правя това нещо, не посмях, но сега нещата са много актуални. Слава Богу, спектакълът се получи, мисля така, не само не по мои думи, много добре. Играят представлението и тъй като са няколко състава, сутринта преди представлението има едно така превъртане на спектакъла, тонизиращо, припомнящо, така активиращо, подготвящо вечерта представлението и проверяващо.
И това е част от обучението. Всъщност, значи това ще бъде, до вечера ще бъде петото, утре ще бъде шестото представление на спектакъла. Това е част от учебната работа и с всяко едно представление спектакъла пораства и те порастват. Това, което каза Лени, след едно представление, едно преборване, те вече са повдигнати на друго ниво. По друг начин вече се усещат, имат това чудесно работно самочувствие, да знаят как... А и публиката е различна. Публиката е различна. Всеки път това е голяма закалка. Някой път реагира, някой път не реагира. Някой път звъни телефон, друг път някой киха, става. Някой се приказва. Да, става, излиза и така нататък. И другото, върху което ще работим, ще възстановим скоро един ритуал, който сме правили, плодородие за Старозагорските бани за Енов ден, да, на 24 юни. Спектакъл, който направихме съвместно с музея, за... беше премиерата му на неолитни жилища преди години, но се получи много добре и така вече няколко пъти го играхме. Правим уркшопи, което така смятам, че е много полезно. Така сприятелихме се, събрахме се като съмишленици с още две групи от Казанлък и от Бургас. И ние ще участваме до година при вас. Ако... Чудесно, разбира се. Да, ще привлечем и други групи, защото смятам, че това е много полезно. Първо да се опознават, да се виждат така различни преподавателски, нали, тенденции и техники, нали, на които се учили, системи за работа. И най-вече едни приятелства, които се разширяват вече и в други посоки и така минава циклично в Бургас. Първо тръгнахме от Стара Загора, след това в Казанлък, в Бургас, сега пак бяхме в Казанлък, октомври пак трябва да сме тук и така. Животът ви е театрален рай ли е? Така ми звучи на мене. Ами... Има, и, има така... проблеми в рая. Има прекрасни мигове, да, на удовлетворение. Има така мигове на, така, на трудности, на нерви, на притеснения, на умора. И още нещо ми хрумва, така като ви слушам двамата като семейство, сещам се, холивудските семейства не живеят много, актьорски семейства не живеят много дълго. Вие сте пример за това, че българските актьорски, да. Тази година ние ще празнуваме 25 години. 25 години, да. Прекрасно. 25. Ами има, аз съм се замислил, има поне в... В историята на българския театър има поне няколко така сполучливи двойки. Едната е Атанасов, Деси Стойчева, другата Бойдо Костирия Добрев, Нина Стамова, Виолета Бахчеванова ли беше, да, с съпруга, който ми избяга името, Наум Шопов и Невена. И сега сигурно има още, за които не се сещам в момента. Но има такива... Каква е вашата рецепта? За 25 години... Толерантност, може би. И подкрепа. И подкрепа. Да, ние много се подкрепа. Да. И така. Какво да кажа? Няма рецепти. Добре, но това, което казахте, може би е достатъчно. Преди финала на това издание на предаването Богиня на високи токчета, вместо пожелание към нашите зрители, покана за театрална премиера. Да, преди няколко дни беше премиерата на Полет над Куковиче гнездо. Едно много емблематично заглавие за тези, за ценителите на театъра, на киното и на добрата литература.
предизвикателство, защото мнозина знаят така култовия филм с участието на Джек Никълсън. И книга също. И книгата на Кен Кеси. Преди години аз никога няма да забравя спектакъла. Бях студент, когато спектакъла се играеше в Сълза и смях. Наскоро излезе постановката на Сашо Морф, в което, за съжаление, или за добро или зло, аз не съм е гледал. С радост чувам от публиката чудесни отзиви за спектакъла. Бяха на 16-17 премиерите. Сега представлението е страхотно. Аз бях в публиката, бях на премиерата и препоръчвам на всички да го гледат. Много рядко говоря така за спектакли, в които играем, но аз съм го гледала, нали? Не участвам, гледала съм го и спектакълът е страхотен. Пожелавам на старозагорската публика да гледа това представление, защото от публиката зависи колко дълъг живот ще има то, а то трябва да има дълъг живот. Според мен не е достатъчно само веднъж да бъде гледано, трябва да се гледа и втори, и трети път, но хората, които вече са го гледали веднъж, предполагам, че ще го гледат и втори, и трети път. Да, има. Спектакъл е страхотен. Прекрасно, има така чудесни отзиви, които не са добри думи, винаги може да кажа добри думи, но наистина... И колегите ми работят страхотно. Работят страхотно, много интересни образи са изградили, много отговорно, на много високо ниво е актьорското майсторство в това представление. И въобще аз мога да кажа, че и това не е само мое мнение на ценителите на театъра, защото, слава Богу, тук идват и много гостуващи представления. И слава Богу, че не всички са на високо професионално ниво, за да оценят така зрителите и нивото на нашия театър. По думи на режисьори, гостуващи тук, които са идвали и на публика, екипа на действащият актьорски екип на театъра е на много високо ниво. Критериите ни понякога състояние са прекалено високи даже, но специално за това представление искам да кажа, че аз наистина с много любов, с много желание, с много така хъс работих върху ролята, много лични неща, така за послания, които има в този спектакъл, поднасям към публиката и това си личи, това удоволствие, желание от работата в процеса, докато излезе премиерата, винаги личи на сцената, когато вече гледаш представлението. И кой тук е главният смаханът? Аз съм главният смаханът. Аз съм председател на съвета на пациентите в тази клиника. Колеги-психопати. Така завършваме днешното издание на предаването. Скъпи зрители, ходете на театър, гледайте не само един път Полет над куковиче гнездо, една тема, която е вечна и направена... И лудите, добре, че ги има. Точно така. Книга, филм, сега театрална постановка. Аз ви пожелавам не само да бъдете здрави, обичани, щастливи и вдъхновени, но и празнуващи днешния прекрасен празник, Свети Константин и Елена. Хубав и прекрасен ден!